края на 2011 година Sony Ericsson анонсира серия от нови, изключително ефектни смартфони. Производителят се е постарал всеки един от тях да има строго специфични качества, но един събира почти всички вкупом в едно. Това е и телефона, който ще ви представим в това ревю. Пред вас стои Xperia Arc S. Телефона, който се явява идеологичен и технически наследник на излезлият неотдавна Xperia Arc, е и почти изцяло визуално негово копие. Дизайна е много приятен, впечатление прави разчупеност, функционалност и иновации, епитети все логични и на място, имайки предвид японския произход на машината. С тегло от 117 грама, Arc S има размери 125 мм височина на 63 мм ширина и дебелина от само 8,7 мм. Базовите цветове са 4, покриващи изискванията на почти всеки тип потребители. Това са черно, сребристо, синьо и розово. Дисплея е 4,2 инча с разделителна способност 854 към 480 пиксела. То е дело на Mobile Bravia Engine Test. Технология за изключително реалистично изображение, използвана и при последните поколения телевизори на Sony. За него характерните качества са много подробен контраст, по-богати цветове и съответно по-малко шум. Самият LED дисплей е с задно осветление, яркост и функция за намаляване на отражението на светлината. Така снимките са еднакво ясни както при открито, така и на закрито. При толкова много плюсове обаче идва и ред на един минус. За съжаление телефона няма втора камера за Skype или 3G видеоразговори. Не се бъркайте, в горният край на дисплея, непосредствено до слушалката, има две кръгчета. Едното е датчик за осветеност, а другото датчик за близост. За сметка на това, Sony Ericsson Xperia Arc S печели престижната награда European Camera Phone за 2011-2012 година. Наградата се дава всяка година от Европейската асоциация за картина и звук, EISA. Тук идва ред и да ви покажем основната камера на смартфона. Тя е 8 мегапиксела и има XMORE Air сензор. Контролирайки автоматичната подсветка, той дава възможност да правите висококачествени ярки снимки и клипове при лошо осветление. Проблем, с който несъмнено сте се сблъсквали досега. Видеоснимките стават с HD качество, с резолюционен еквивалент от 1280 към 720 пиксела, с 30 кадра в секунда. По периферията на Arc S откриваме HDMI интерфейс, позволяващ свързване към телевизор за разглеждане на изображения на голям екран. За обмена на файловете се грижат Bluetooth версия 2.0 и DLNA. Налични са още microSD четец на карти памет с капацитет от 8 до 32 гигабайта. Отделно за социалните ви контакти се грижи Wi-Fi и Timescape. Второто е разработено от Sony Ericsson с цел да съхранява цялата ви комуникация на едно място – Facebook, Twitter, текстови съобщения, пропуснати повиквания. Всичко е събрано на едно място и не се налага да отваряте купища различни приложения, за да разберете какво се случва. Не на последно място е хубаво да споменем, че Arc S е снабден с изключително подробна и най-важното – безплатна AGPS навигационна система. Вътрешната памет на Android базирания смартфон е 1 GB с 512 MB RAM. Процесорът е светкавично бърз. За Arc S Sony Ericsson са избрали Qualcomm Snapdragon MSM8255. Той е едноядрен с работна частота от 1,4 GHz. Към момента Sony Ericsson Xperia Arc S се предлага на българския пазар с цена от 670 лева, без обвързващи договори към мобилен оператор.